Здравейте, приятели! Отново направих едно прекрасно изживяване за мен, а това именно беше посещението на водопада Полска Скакавица. Качвайки се през един ранен октомврийски ден на влака от София до село Ръждавица, по целия път имаше гъста мъгла. В момента, в който стигнахме до Земен, слънцето огря и пътят през Земенският пролом беше прекрасен. Слизайки на село Ръждавица, ме чакаше моят приятел Пламен Михайлов. След кратка дискусия решихме да посетим водопада Скакавица. Пътят от село Ръждавица до селото Полска Скакавица беше много приятен и добре поддържан асфалтов път. След това направихме едно отклонение и поехме по-трудно проходим път и след около 4-5 км спряхме автомобила, за да продължим пеша. Направихме малка почивка, а наоколо се извисяваха дивни хребети и хълмове, от едната страна оголени с зъбери, а от другата залесени с вечни гори. И така, тръгвайки по една от указателните табели към водопада Полска Скакавица, навлязахме почти в девствена природа. Пътят беше тясен и на моменти пътеката почти се губеше. Но продължавайки надолу, видяхме, че съвсем спокойно, макар и доста стръмен път, бихме могли да преодолеем трасето без особени проблеми. След около 40-50 минути спускане надолу, стигнахме до Скакавишкият водопад. Гледката отдалеч беше невероятно. Моят приятел се беше поизморил и реши да седне да почива. Аз като човек, който непрекъснато търси нещо ново, което не съм виждал и за да го опозная, реших да приближим максимално до водопада и да го заснема отблизо. Така и направих. Отклоних се от главната екопътека и продължих по една тясна, виеща се към водопада пътека, която ме изведе точно пред него. А наоколо, заедно с мене, имаше доста туристи, решили през този хубав октомврийски слънчев ден да посетят това място. Да, беше страшно красиво. Водата падаше като бисерчето отгоре. Шумът беше като песен, който прониква в съзнанието ти. Реших да го видя водопада и отдолу. Проверях се и пръските непрекъснато връхлитаха върху мен и върху камерата. Но бях удовлетворен. Видях нещо красиво, почти неземно и успях да направя тези кадри, които ви ги показвам.
не след дълго реших да видя и втората тераса, която се намираше малко по-високо и даваше друга гледка към водопада. И там беше интересно. Група младежи вървяха след мен и едва му успях да намеря ъгъл, от който да снимам водопада. Но въпреки това беше много забавно и с удоволствие останах да съзерцавам падащата вода. Интересно и изключително преживяване за мен. По пътя имаше и една пещера, която се предполага, че може би светецът Иван Рилски, който е живял 9 години по тези места, е пребивавал преди да си построи малка каменна къщичка. Водопадът Полска Скакавица се намира в северната част на Кюсенилският край, в близост до селата Полска Скакавица и Раздавица. Един от най-високите и красиви водопади в България. Отстоява само на 18 км североизточно от Кюстендил на десният бряг на река Струма. Височината на водопада е около 53 метра, с което той се нарежда на трето място в България. Той е обявен за природна забележителност през 1968 година. Водопадът се образува от река Широки дол, десен приток на река Струма. Водите на потока, който образува Скакавишкият водопад, се формират западно от него от карстови извори. Преди милиони години земната кора се е пропукала и е създала висок прак, който постепенно се е превърнал в висока тераса, от която пада водопада сега. Тази тераса се издига при голям меандър на река Струма в Земинският пролом. Водите на водопада се формирали по пътя си корубести стъпала. Върху терасата на водопада живописно е разположена махалата на село Полска Скакавица, а в непосредствена близост до водопада се намира православният храм Свети Димитър. Църквата е построена от майстор Георги Манчев през 1892 година върху основите на стара късно средновековна църква и се запазени стенописи и славяно-български надписи. Това и нейната близост до Скакавишкият водопад ги прави уникална туристическа дестинация. По-надолу при ЖП спирката Скакавица стои като страж, пазещ водопада, хълма Драганов камък. Според легендата, хубавата девойка Драгана, подгонена от турците, извикала: "С турче не тръгвам, хънама не ставам, вярата си не сменям, аз съм българка", изскочила от скалата. Красотата на Скакавишкия водопад намира място и в творбите на Владимир Димитров майстора. А Константин Иречек казва за района, че това е едно от най-красивите места на Балканският полуостров.
И така, уважаеми, успяхме да видим един от най-красивите водопади в България. Надявам се, че видеоразходката ви е харесала. Благодаря ви за вниманието.